Да си първото ни YouTube видео. Здравейте, ние сме Бричеите. И това е нашият първи YouTube клип. Аз съм Денислав. Аз съм Геннади. И днес ще ядем KFC и после ще ходим да горим калории, да тръгваме. Ето го Брачеда, нищо нагласено нямаше, ама той спечели един гивавей. Болка, донеси стачка. От TikTok. Ще се почерпим. Ето кой ще черпи KFC-то днес. Да се знае, сега да видим банкнотите само да бъдат доставени от майката на детето ми. И отиваме да се черпим. После Айде, тръгваме. ще се потим. Така, готов ли си? Да, любителите бегачи. Сега ще покажем вредното влияние на яденето. После да изкарам, трябва да кажем каква не е мисията след това. Аз казах, ще горим всички калории, които сме изяли. Нека да Това видим. ще е доста трудна задача. Сигурен съм. Сега ще видим какво ще си изберем, няма да прекаляваме. Че... Ето да напоследвате, споделите, лайкнете. Ето тук ще излязат социални мрежи. За вас го правим. За Така, вас. Да го обсъдим, да пишат хората в коментарите, особено старозагорците, каква кола карате. Тук е града на BMW-тата. И лъскавите коли. А ние сме с тежък Фиат. Ние не сме с BMW. Тежък Фиат, ама и сега това клип като гръмни и минаваме на BMW и ни. И така сега отиваме към Мол Галерия. Все още не им правим реклама, но с времето ще трябва да се ориентират. И се чудим, ама KFC ще е, да, KFC. Да, после много важен въпрос е какъв маршрут трябва да си изберем. Да потичаме малко. В гората мисля, че ще е по-подходящо. Ето. Да изгорим повече калории. Ето ни, вече сме в мола. Къде е Брачеда? И насам. И тръгваме. Отиваме да видим сега какво става, само какво на посреща. Тази примамлива реклама. Реклама на Макдоналдс, но ние няма да сме Да. при тях днес. Но в някой друг епизод ще ударим Макдоналдс и там също ще е голям взор. Много е интересно как тия храни ще не се отразят Искаш на ли я? коремите. Дай да фаним това. Така да пазим калориите за по-късно. Да не ползваме стълбите, че ще изгорим твърде много. Сме в асансьорчето. Искам да си кажеш Много теорията скоро. Коя теория? за гледането на камерите. За да не изглеждаш кривогред. Гледаш в камерата. Каква теория? Това не искам го... Това не съм го открил аз. Това може да го научи само при нас. Айде, време е да видим какво ще си изберем. Пред KFC сме, гледайте за каква опашка става въпрос. Право е дроп. Това е на Макдоналдс, май. Дали пише калориите? Това е големия въпрос. Пише ли? Дано да ги пише калориите. Не съм много сигурен. Съмнявам се. То тези неща е по-добре да не се знаят. Сега ще Реално. И Айде, време е. Дай ще снимам. Давай за вкъщи. Така, Това добре. изглежда интересно, Айде, не? чизбургер меню. Това, какво искаш? Мале, и кола ли е, че? Ще трупаме ли... Ма нито трябва да си избереш, да Аре, добавиш и на така. аре, ще какво Количка. да натрупаме калории. Добавки не щем от тия. Добавки? Добавете не, майонези работи не щем, нали? Не. Така. Сега това е едно, трябва още едно. Добавя... аз трябва да цъкна две. Нищо, Ай пак. Так. Количка. Добавям. Това според мен е около 400 калории. Така, и една Значи- кофа за двама има. Искаш кофа за двама? Да. С някакви работи. Не е люта, нали? Не, Така. нямам. Екстра не щем нищо. Сосове не щем. Добавете. Дали сега трябва да го платим или по-скоро като ги вземаме? Вижте, ето кой ще черпи. Давай, момче. Ето тук трябва. Майкът ги взем става май сега да е по-късно. работи, да. Да ги вземем, не по-скоро сега. 100%. Пари при да взема ядене не дам. Така че трябва да се знае. Добре, ще изчакаме да видим. Ето доказателство, че да излага. Плаща при да вземе храната. Ето, трябва да се сложи изпълнено обещанието. Не, ама ти реално не е такова. Кой ти си предадой храната? Да, ама за това за giveaway. Да. И едно бар чакам, но нищо.
Ето, тя 100 лева са от гибалея, който не знае. Ако пусна друг, което едва ли ще стане, участвайте. Ето го. Вижте за каква чанта става въпрос. И ето къде намираме бучечето. Той чака за жените. Жените. Те почти здравословни. Вижте колко са здравословни. Те няма да идват да изгарят калориите с нас. Това е положението. Ще ядат и пица, така че това е чиста лъжа. Но да. Малко по-добре. Какво ще кажеш за турбичката? Екстра е. Много малки колички. Да, това е тази количка, човек. Аз в принцип... Трябва да им кажем, че трупаме калории, а не... Ние ще ги наваксаме от другите. Да. И така, запътили сме се към тях. И след малко ще направим тестинг тест на KFC. А малко по-късно и ще покажем как ще ги горим, още не е много ясно. Ще видим бягане ли ще, лошчета ли, всичко ли. Трябва да изгледате, за да разберете. Точно така. Колко сме се изпотили, за да върнем баланса калорийния. Сега по принцип аз мога да си призная, че съм малко предубеден, тъй като не съм голям фен на KFC, но все пак, ако е хубаво, ще си призная. Ще ги видим и много интересно, взехме за нашите половинки салата и пица, една от пица лап. И интересното е, че салатата е много по-скъпа от всичко останало. Това е въпросът. Хелти. Трудно е да си веган. Да. Време, добре, че не сме вегани, така че... Точно така. Я да видим долу в коментарите колко вегетарианци и вегани гледат този клип. И после да спрат да го гледат. Айде. Има салатки, така че да продължат, даже да харесат, тъй като би трябвало да има всякакви интересни предизвикателства. Като гръмни този клип. Няма как, гърми 100%. Да. Ядем KFC. И спортуваме. Оценяваме го и после изгаряме калориите. Първата част знам, че вече има много хора я правят, но втората част е нещо, което не съм срещал често. Ще ги пробваме, не съм ял истинят. KFC от много време, но изглежда апетитно и мирише вкусно, което е... Трябва да разпилим салатите на жените, че няма да се приберем. И най-лошото, което може да се случи е това. Айде до след малко. И така, ето ни, вече сме тук. Нека да видим какво имаме. Количка, разбира се. Даже бих спинал, че се изморих от пътя. Трябва да проверим първо колко. Това трябва да е 250 мл. 300 е. 300? Да. Добре, веднага. Ама тя е догоре. Първи минус за KFC. Колко калории има в... Количката 2 от 10. Чест. Така, чакай сега. Почвам да вадя аз. Да, аз ще смятам. Така, 300 мл кола, 130 калории. Много е. Не, никак така, малко. Така, имаме си чизбургер. Имаме си мириш на риба. Обаче е май крилце. Да не помня, че сме го... Това даже не знаех, че е вътре. Тук трябва да... Тук са картофки. Чизбургера, 80 грама, 235 калории. Добре. Ето имаме по 2 пъти картофки. Тук голямо изгаряне ще прави. Леле. И последно, но не на последно масо, кофа за двама с някакви пилешки работи. Според мен е общо 3000 това. Добре, калории ще ги сметна после и ще ги качим, защото ще влява в KFC сайта, там 100% има грамаж, да знаем точно какво. Да. Да, нека сега да правим тейстинг тест. Време. Пробваме. Какво ще правим? Бургера? Бургеричето. Нека стартираме с тук даже, не знам какво е това. Тут са крилца, ама е по едно крилце. Колко малко крилце е толкова много калории. Може ли сол? Келтска, здравословна. Келтска сол, да, здравословна. Моля ви се. Така. Как ще оценяваме? Вид, вкус. Така. Аз ще почна или ти? Според мен всеки е хапал от тия бургери, голяма част. Аз не съм. Така ли? Да, аз не съм фен на KFC. Значи първо стартирам. Ето вижте го. Първо е студен.
първо начало. Питките не са много топ. Питките са малко стари. Вида 3 от 10. То сега са почивни дни. Нека да видим. Какво има? Кисели краставички, работи. Сега да видим. Какво има? 280 калории. Ударно начало не е лошо. Не е кой знае какво, но ял съм и по-гадни. Да. Значи, питката е гадна. Макдоналдс по-добре. Но пък пилешкото е крехко такова. Още едно експертно мнение. Пете, ела да гризнеш. Няма ли да кара? Не се притесняй. Какво е пак, бе? Нищо не губиш. Нищо не губиш. Риела тук. Какво мислиш? По-добре гранулица по-добре. Ето, трето мнение, че не са много хубави. Сега картофките Не са много хубави, ама повече трябва да се горят. Където се така, явява сега проблем. картофките вижте само, погледнете, ги солим с келтска сол, Най-скъпата. защото не сме някакви случайни и все пак сме здравословни. Тя пък ни залепва, ще не трябва обикновено. Така, и да ви кажа, не съм много впечатлен. Май Макдоналдс трябваше да ядем, ама нека да видим нататък. За калориите си и за това, което трябва да направим после. Не си заслужава. Да. Ще ги изядем, защото трябва да ги изгорим. Все пак сме ги платили. Количката 300 и не са напълнили. Не се напълни, няма лед. Да пробвам първо тия краса. Деца. Моето е напържено втори път. Ето вижте цвета. Отива към черно. Генерално по-добре такива работи да не се ядат. Да, не ви препоръчвам, ние просто ще го направим, за да ги изгорим после. За вас и само за вас и пак за вас. Аз си го пробвам, или ти? Ай. Давай ти. Мой... Доста тъжно. Каза човека хапащ пица. В дъното. О, това е люто, е. Не, биват. Да. Не са лоши, ама може би това е тъмно, защото е люто. Няма представа. Или е старо. Най-вероятно са го пържили втори път, опитвам да се успокоя. Интересно е, че в KFC е пълно с хора. Фул. Всеки бежна. Но постоянно има, аз когато ходя на зала там, Даже постоянно мисля, е пълно с хора. че KFC е по-оборотно от Макдоналдс. Не знам защо. Е. И двете са гадни. Не съм ял сигурно Макдоналдс от 5-6 години. И двете са вредна храна. И не препоръчвам. Но това... Аз не съм яла KFC от 10. От колко? От 10 години. Аз Много време KFC не съм миналата ял. година. Пето като беше 9-я месец, ходихме да ядем KFC. Брата много умели. И само от съм май. яла пържевото си. Не, добре. По-добро от бургера това. Спите ли е интересен факт за KFC? Я ви. Една седмица ядях всяка вечер по един бургер. Или две да кажем. Една седмица бях качила 2 кг. Даже малко се качува, ме не питаш. Аз много какъв е бил този режим. Другия въпрос. Веднага се включи треньора. Да. Като бях студент, имах един съквартирант, почна да работи в Ванката. Поздрав за Ванката, ако ме гледа, гледам чака. Почна да работи в Макдоналдс и вечер се прибираше и се им носи по един бургер, но бяха много вкусни. Много ги мелех. Ама те бедни години, студентски, без пари ги носеше, направо беше като дар от Бога. Да. Време е за бучи. Да видим. Но се е мазничко, е така като загледаш. Мега важно. Да. Не оценихме. Така, бургера 2 от 10, честно. В смисъл, въобще не ми хареса. Изядох го, ама не става. Картофите, колата 5 от 10, защото и кола, какво да я объркаш, ама няма лед. Не са я напълнили догоре, при нея бяха сложили А лед. това е скандално, че не е напълнено Да. догоре. Картофите не са лоши. Стават балансирани картофи.
Крилцата 6,5 от 10. Крилцата ми харесаха, Да. аз даже бих им дал по... Само че, филе. дал съм да не са люти, а те са люти. Не знам дали усещаш. Леко пикантни, Да. ми харесват. Да, да видим, ти може би за кофата сме дали да не е люта. Да, Аз ето, правя а те са бургери. от тук. Ние аз взех Така е? сега, да, пак е лют. Да, Какво те става, леко бе? са пикантни или са объркали, нямам представа, не са много люти. Това не, това не е черен пипер. Да. Лючко е. Да. Да, аз забравих да показвам. Ето, Аз подсилвам отбора. Хората зад кадър, най-важните хора. да, 100% очакваме KFC обаждане. няма да иска да ме спонсорира, защото направо ги намлях, но това е истината. Може да го приемат като градивна критика. Те си знаят спред мен. Какво продават. Така. Това, Ти филето ли пробваш? Добре, Да. бучи или над бучито? над смисълото и долу буч. Бучито искаш? Да, да. Аз вземам над бучито. Да, взимай. Това филенци малко гумено, ако трябва да бъде. Сега не си някакъв хейтер, ама наистина. Мале ти пък как верно на хейти KFC? Да, аз наистина, не че по принцип не го харесвам, ама ето защо. Просто малко гумено. На това филенци даже по-гадно от крилцата бих му дал 4,5 от 10 максимум. А за картофите какво мислиш ме? Картофи, е картофи. Настудени са. Може не са, За- може са топли. Ето и че Не нямат са сол. нещо, оцени Да, не картоф. са, на Макдоналдса поях картофи, много поях. И? Верно, Малко са ми такива, сякаш отвътре. на Макдоналдса не са ли пояки? Не са по-различни, верно. Сложи малко сол. Ама, И последно, но не на последно място, хартия няма да е. иначе бучето е добро. Ето го, вижте какво бучи. Искате ли още една оценка, ако Кирил взема? Мисля, че много ще му хареса 10. Да, сигурен съм и аз. Видим. Но има хора, които ги хапват тези работи всеки ден. 100%. Това е яко мазно, Няма нали? как да ядеш това всеки ден или често и да не си с наднормено тегло. Просто, никакъв шанс. просто няма шанс. Трябва, не знам, да си всеки ден по 40 км да бягаш. Сега ще видим колко трябва да бягаш. Може има хора, където бягат по по-малко. Да, който не е разбрал, ще ходим да бягаме, за да ги изгорим. Според мен разбраха. Това буши, мазно е, разбира се, но 7 от 10. Защото е вкусно иначе, пилешкото. Пак се опари. Пари доста, да. Но Не е лошо. най-много ми харесва крилцата и това малкото буче на крилцата, което е. Под бедричката. Малката Да. под бедричка. Ето го, кинезитерапевта, да се включи. Лекува от пилета до динозаври. Тъй, че ако някой има проблеми към него, тук до някъде изклипа, ще видите инстаграмите Но ни. това е мега солено. Не знам дали ти прави впечатление. Аз вече не го усещам. Затова турбосолено чак не усещам колата. Иначе Може би мазно беше- и солено, гаранция за... Не едва е гаранция, ама инфаркта се доближаваш до него. Сега, С това. Солено, за кръвносните съдове най-лошото, солта и мазното. А тук имаме в изобилие. спортувайте, приятели. И не ящите такива работи. Освен ако Не. няма да правите клип, ще ходите да ги изгаряте после. Да. Това е единственото нещо, което прави този клип смислен. А и това ядене по-скоро смислено. Затова да видим как ще ги изгорим. Не сега ще има голям филм, докато ги изчислим колко са. Ще... Аз имам идея как ги ще сколко. Аз няма да мога да взема вторите картофи. трябва да се напълним. Ела. Аз ще ги махна от членето, ама то ми става много тежко от това мазното. Иначе няма да ги включа, ако съм ги взял. Мама, няма си дете ядат цялото меню. Как го ядат? То направо. Да. И ми ходят, поръчват, ама те само се опитват много хора като цяло. Едва ли, кой ще изде цялото меню? Ето последното. Вижте, слагам просто Много част на... гани картофки. Много слаби, На честно. Макдоналдс да. са по-яки. Пето ги прави 10 пъти по-добре. На Ерфарара. Стават Не. Там въобще Направо. няма база.
Направо го заеби. Въобще няма вкус на картофи, което е един много странен вкус. Путре ги горя. Стягай се. Значи ако излезнеш да бягаш директно след хапване, Абсурд. Ще да го корема. Да, Направо. интересна смисъл, да, който не се сеща. Ще ходим да бягаме до вечера, защото поне 2-3 часа това нещо, защото да не намерите някъде парка загубени. на колене. Да повръщам има предвид. Много важно уточнение да ти беше това. Кефсо нищо впечатляващо. Да, честно казано, сега накрая ще дам цялата оценка, но сега ви казвам, че няма да е добра. Мъж какъв? Вторите картофи няма да ги ям. Не са хубави. Ако бях хубави, Макдоналдс са по-як картофите определено. И на тях вече не съм голям фен, като малък много обичах. Ето, хубаво е, където и да се намирате, след като си хапнете, да си почистите след вас. Так. Освен ако сте у вас, жена ви там може да чисти. Шегувам се. Бебче. Тук се правиш на смела, ма. Да, извинявам се. Тук си смел, ма там си трайкаш. Го правиш? Здравейте отзад камера. Така, Оценяме KFC-то. Колко време чакахте за поръчката? стана бързо. Бързо стана. Въпреки, че имаше много хора, аз казах, че може би ще се забавим, но не, беше бързо. Пица Лаб стана по-бавно от KFC. Така ли? Ама повече хора ли Ние имаш? дойдохме и по-късно. Да, абе горе-долу да, едно добре, също. бързо Да, бързо беше. Добре. Ама пък искам да кажа, ето, който на който му плащахме, имаше такива ногти. Честно. Да, бе. Да. Направих на да не ме нападни като харпия беше. Е. Да, скандално. Това е много лошо нещо. Режете си ногтите. Добре, че Особено го като- каза. И като продавате храна. Аз не съм Искам да ти го видял кажа това. по-рано, Не, да по-добре, стане код. по-добре. Добре, че Мисля да да го му кажа, каза ама- след това, защото... Да, да. Нищо Ме да няма се да знае, го- ако го види, младо момче, излагаш се. На всеки му се случва, ама поне 5 дена си е казал аре утре. При един-два пъти да пропуснеш, може би е както и да е. Да, Следващ да, въпрос. следващ. Така, следващ въпрос. Поръчката ви беше ли правилна? Не съм Имаше ли сигурен. объркано? Не съм сигурен за това, защото реално имаше люта кофа, имаше и нормална кофа. Нашата си беше люта, това не може да ни е люта. Да, леко пикантно, мен не ми преше чак На мен толкова, също, аз ама също да, обичам, не- ама- Това е най-малко нещо, за което бих взел оценка. Да, но Бих я намалил. може и да не е била, но не се знае. А картофките? Много Дай оценка от 1 Много. до 10. От 1 до 10. Да, я знам, аз не обичам съм критичен към храната, ама ще кажа 3. Аз казвам 2. Да, даже е много Абсолютна ниска. двойка, даже просто защото стават заедни. Съжалих, че имаме толкова много. Да. Може би мисля, това ще е че- най-ниската оценка. М, Кофата? Как ще оцените? Ами Много някои от мазна, нещата, човек. много мазна, някои от нещата бяха по-вкусни от други. За мен лично кофата е 5 от 10, да кажем. Кофата май, е за един средно. път в годината, бих казал, да. Някой път много ми се дояжда. Примерно да кажем 6 от 10. Много мазно е това, голямото буче Ти беше ще си най-мазно. позитивния, така? Аз просто към храната никога гледам да не съм Да, много да, критичен. ама- Аз винаги съм така, Просто как е? търся доброто. Добре, добре. И бургерчето. Дай Много ти. сте. На фона на другите бургери, деца мял, това беше един от най-лошите бургери. Но, Ама ако като имаме- за бърза храна, все пак. Едно. Това не е Не бургер, зле, си го да, направиш да, вкъщи. много Те зле. в Макдоналдс са пак същите. Да, от мен е 1 от 10. Макдоналдс, според Макдоналдс е много по-як. И Така? питката Да, беше много питката е зле. Той е по-хубава. толкова много химия, много странно, че е зле реално. Май суха беше. Суха Доста. студия. Не е добре. 1 от И 10. общата оценка. Колко ти беше да бургера? Ти 8 от 10? Едно, да, да, 8. да, аз викам. 3. Аз, да, Ау. това ми е. Не, много зле беше. Цяло доста ниска оценка ще иде. Да, средно за цялото сега ще виж. Средно, пак ние от тези неща, къде казахме, 4,5. Ти даваш 4 по За ми генерално за всичко. Ама Ай, не, за другото, толкова още съсед. един въпрос сети. количката. Вие отидахте и го взехте на място и доста бързо го взехте. И Да. пак не бяха топли нещата или само кофата беше топла? Само кофта беше топла. Да. Бургерчето май не Бургера беше. си беше готов студен от вчера сутринта най-вероятно. Не, много критики, като цяло Да. мога да са... Не, определено Бихте ли повторили? не. Може би А- трябва да ви питам след Аз бягането. се радвам, само мога да благодаря на KFC за възможността да ги има тези неща, да може да си осъществим клипа така на И мотивирка да оцениш за тази другата идея. храна.
Да, и да оцениш. В никакъв случай това не трябва да съде, камо от подрастващи, даже и не само. Абе зле. Така, твоята оценка е 4,5. Да. Моята следна оценка за цялото меню, което изядохме, е 3. Ау. Честно, 3. Аз лично не бих си купил пак KFC. Следващия клип, то така иначе няма да повторим да едем пак KFC, но ще оценим и някакви други вериги такива за бързо хранене и ще разберем дали те са по-добре. Честно казано, аз миналата година мисля, че последно ядох Макдоналдс, примерно, и те също, помня ги, доста по-вкусни, отколкото бяха тогава, но той зависи от кой ресторант си купуваш, най-вероятно. Това ще да кажа за ресторанта, дали има значение. Кой работи отзад и така нататък, и колко се стара, и така че зависи. Ще видим, но средна оценка 3,4,5, 7,5, какво идва? 3,77. Честито, ако мога да смятам. Аз вярвам те вече, че е толкова. Сега то същината на клипа ще е в частта, когато ги изгаряме. Пишете в коментарите всички, които гледате. Нещо здравословно. Може и здравословни работи, Да, ако но искате нека, да е по-лесно на бягане. Ако искате да не измъчите, изберете нещо по-калорично, тортички, как обичам. Мога с удоволствие да ги ям и да... Така че сладкарница неделя, да, тъкмо за тях си мислех. Ако искате нещо да направим заедно, тук виждам едно черно кадифели, какво беше там по някакви клипове, така че пишете ми. Иначе... Това е, няма какво, да. Това е KFC-то, същината на клипа е как ще изгорим калориите. По-късно, преди да отидем да бягаме, те ще бъдат изчислени и вие вече ще сте видяли какви са калориите, тъй като аз ще ги сложа още при яденето. Направо да се прехвърляме към изгарянето. Айде! Нещо друго имаш? Не, това е. Вече също съм зареден за действие. Ай, бандичка. Така. Ето ме. Стартирал бягането преди 5 минути. Вече сме в процес на изгаряне. Срещам се с това бегаш тук. И тръгваме. Айде. Нещо, което изчислихме. Калориите са 2990, тъй като ние изядохме едните картофи. Така, все пак е доста, да. Ще видим дали ще успеем с едно дълго бягане да ги изгорим. Около 1500 калории. Това са по-скоро като 2 часа и 30 минути. Ама, ние ще опитаме да ги изгорим за час 30. Да видим докъде ще стигнем. Ето ни стартирали с бягането днес. Мисля да направим минимум 90 минути, за да изгорим по 1500 калории всеки, защото общото изядено количество днес е точно 2990 калории. Вече сме минали първите 2 км и продължаваме напред. Нещо ще кажеш? Че има още много, но това не притеснява. И разбира се, знаем, че час и половина бягане не може да изгори повече от 1000 калории. Най-вероятно ще е интересно. Ще се наложи, ако имаме сили, да направим друга тренировка, или ще разберем, че е нямало как да ги изгорим с едно бягане. Или ще разберем, че не е добре да се ядат 1500 калории за обяд, особено KFC. Особено KFC. Айде след малко. 34-та минута. Виждате ли, Слави да клашара. Може да дойде тук да приспи една седмица, където бягаме. Заповядай, клашарче. Ще ти хареса. Гаранция сигурно има вещици зли духове. Продължаваме. Айде. Минутата е 55-та. В джунглата, човече. Гледката е уникална. Намираме се някъде в нищото. Някакви пътеки. Изглежда топ. Остават още 40 минути бягане.
Или ще видим. Може да го удължим. Все пак имаме да горим цели 1600 калории. Излагах 1500 калории на човек. Очаквайте. Хайде. Края на видеото. Ще видим дали сме успели. Нещо ще кажеш? Гитчет. Всичко е наред за сега. Откриваме някакви нови пътеки. Екстра. Стискам палци да не открият някакви тукашни орки. Айде. Ето ни. Повече от час 30 по-късно. Перфектно бягане. Мисля, че хванахме много яка пътека. След 300 минута много интересно как не се усети. И усещам вече как кефството в мен се гори. Направо. Почти го няма, но съм убеден, че още има част от него. Ще е изненада, тъй като на часовници не излиза колко калории сме изгоряли. Да те първо ще разбереме какво сме направили. Ето тук качвам направо пред вас. Ето тук ще излезе на екрана някъде. И резултата. Колко калории, колко бягане и съответно дали сме успели да изгорим общо 3000 калории. Интересно е да видим дали планинското бягане ще изгори повече калории, тъй като хванахме една много яка пътека. Някой друг път трябва да направим малко повече кадри. Беше много яко в гората. Айде, до следващия път. И да се абонирате за канала.